Здравейте! Това видео е за една ажурна, много лека пролетно-лятна плетка, която е характерна с това, че се плете с две различни куки. Едната е дебела, другата е тънка. Един ред с дебелата, един ред с тънката. Големите бремки се получават от страната, която плетете с тънката кука, а обратната страна също представлява мрежичка и самата плетка е много подходяща за шалове. Също ще ви покажа как се прави това красиво ръбче в края на шала. Започваме. От двете страни се плете по един и същи начин. Започваме с тънкия шиш от лицевата страна. Сваляме крайната бремка и намятаме върху нея. След което имаме лицева опака, лицева опака. Лицевите ги плетем за задната стена, опаковите нормално. Лицева за задната стена, опакова. Просто усукваме бремката, лицевата. Опакова. Лицева за задната стена, опакова. Лицева за задната стена, опакова. Лицева за задната стена, опакова. Плетем така до края на реда, докато стигнем до крайната бремка. Опакова. Ето тук имаме наметка с крайна бремка и сплитаме ги лицево за предната стена. Следващия ред от опаковата страна сме с дебелата кука. Това е осмица, това е четворка. Сваляме бремката и намятаме. След което плетем лицева за задната стена, опакова. Абсолютно същото, каквото и на лицевата страна, плетем и на опаковата. Плете се рехаво с тънък конец. Моят е Ангора Gold 2 аката. Всяка мухерна прежда ще стане идеално, а може даже и с помощ на прежда да го направите. Стигнахме до крайната бремка и тук изплитаме две лицево за предната стена. Получаваме ето това хубаво ръбче, което е идеално за шалове. И така днес в подготовка на пролета и лятото ви показах как да си изплетете тънък, елегантен шал, който хем да ви топли, хем да краси дрехите ви. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!